Коледните ми звезди тази година малко се поокръглиха, но от това вкуса им въобще не е пострадал. Това е един от случаите, в които нещата не се получават точно така, както искам, но това губи абсолютно всякакво значение, когато ги опиташ. Ореховка с аромат на канела в целувчена прегръдка, изпечена, но леко дъвкава. Идеята за тези вълшебни сладки взех от Лора Найденова. В описанието на видеото ще намерите продуктите, които са ви необходими, за да си ги направите. Весели празници!